Случва ли ви се да имате нужда от нещо, а да го нямате под ръка? Ние имаме решението за вас. Представям ви иновацията в личната безопасност. Смарт пръчката, създадена да ви осигури сигурност и удобство, независимо от ситуацията. Идеално компактен размер с вграден ключодържател. Винаги под ръка, когато ви трябва, а за допълнителна сигурност пръчката разполага с електрошок на края, който ви осигурява защита в опасни ситуации. Не се притеснявайте, за видимостта, дори през нощта, вградената отразителна лента ще ви направи забележими отдалече, а когато имате нужда от помощ, просто натиснете SOS алармения бутон, за да сигнализирате за опасност. С ключ или отвърка винаги ще подготвени за малки неочаквани ситуации. Кучката за ключодържател осигурява достъп при носене, като не взема много място и е лесен за достъп. Не е само аксесуар, това е практичен инструмент. Възможността да я разтегнете и да използвате като бастун ви осигурява допълнителната опора и стабилност, когато имате нужда от нея. Smart Stick е иновативно и компактно устройство, което осигурява защита в ежедневието при къмпинг, красотки в гората, парка или градска среда. Когато е прибрано, дължината е от 20-25 см. Достатъчно малка, за да се носи в чанта или да се прикрепи към ключодържателя, като дебелината остава подобна на маркер. Когато е разпънато, дължината е от 90 до 110 см. Това е стандартна дължина за бастун, която осигурява удобство за възрастните хора или всеки, който се нуждае от опора. Междинно състояние. Дължина между 50 и 60 см. Полезна за ситуации, в които пръчката се използва като защитно средство или инструмент без да е напълно разгъната. Диаметър между 3 и 4 см. Това е приблизително дебелината на дебел маркер. Ще бъде достатъчно малка, за да се държи удобно в ръка и да се носи лесно в чанта или като ключодържател. Смарт пръчката е всичко, което се нуждаете за безопасност, удобство и сигурност. Компактен размер, многобройни функции и висока ефективност. Защитавайте се интелигентно решения, които винаги са с вас. Не чакайте, осигурете си спокойствие и сигурност с нашата смарт пръчка още днес.